Тройка, два спидера на десе, ма дво, дому, дево не може. Чакай, че се задави кукочи. Е, така пушат два спидера на десе, кой? Само това, да още един път. Благодаря. Няма да има комари. Няма, няма. Тук е. Три. А ти защо изкара температурата на пробута? А? Хайде! Няма ни 300 коня, тройка дизел. Какво няма отзад? Моля, пазете се малко, да не стане. Добре, интересно. Много интересно, благодарим. Ти ли си това на хаване или тук? Ти няма да участва. Мотор? Тройка дизел от Пейса, той е 63 коня. Има една хибридна турбина и Юси. Това е като цяло не е настроя на колата. Аз съм тук само да съм с мои хора от Бургас. Ева, братле, така се прави. Благодарим ти за ентусиазма. Отляво работата е сериозна. Припадат. Двойка, тройка, четворка. Няма 200-300 коня, ясно. 200-300, да, ясно. Давай, давай. Следващия участник в този автомобил с червена кола, червена тениска, червени пантолони. Добре, добре, добре. Дай му, колеги. Двойка, тройка, четворка. 2-5. Ей, добре, бе, едно место. Заставете то, автомобила фаворит, който трябва да тече. Трябва да вземе първото място.